Както в много от моите видеа съм споменавала, аз имах повече от една година алергия на лицето. В този период от време аз съм пробвала всякакви всевъзможни неща по лицето си. От натурални продукти до кремове против алергия. Ходила съм на доста доктори. Една от диагнозите, които ми беше поставена, това беше розацея. Но розацеята, както аз съм информирана, е при хората, които употребяват алкохол. Аз не употребявам алкохол. Позволявам си да пия алкохол много рядко и то на специални поводи. Също така при розацеята по кожата на лицето се получават едни разширени кръвоносни съдове, които аз въобще нямам. После вторият специалист каза, че имам студова алергия. Ходила съм и в България, но в България казаха, че трябва да си направя кръвен тест на кожата. Така и не го направих, защото просто ми беше писнало да ходя по доктори. Защо правя това видео? Защото благодарение на серията, която аз открих преди 3 месеца и която ползвам, аз се избавих от моята алергия. Това е кремът на Алоe Вия, изцяло натурални продукти, дневен крем и нощен крем. Правя това видео не с цел да правя реклама на самия продукт, а просто защото може би има някой като мен, който се бори с такъв проблем и не знае как да си помогне. Ако някой има такъв проблем и се чуди какво да прави, съветвам го да пробва тези два крема, защото наистина те са хубави и най-важното е, че са подходящи за всякакъв вид кожа. В момента тези кремове също са и на промоционална цена, заедно с кремът за очи. Така че, мили хора, ако имате и вие този проблем, съветвам ви да опитате кремовете, защото наистина са уникални. Аз по принцип не съм жена, която обича да използва кремове, гримове. Единственият грим, който използвам, това е очна линия. Много рядко си позволявам малко сенки, и то в единични случаи, и червило. Така съм и с кремовете, но това е кремът, който с удоволствие слагам на лицето си, защото все пак той махна моята алергия.